Здравейте! И добре дошли в канала за Плеядити. Мястото, където ще обсъдим повечето познати сведения за тази светла извънземна цивилизация, както и информацията, получена специално за нас, българите. В новия епизод от нашата поредица ще поговорим за плеядянците и техните послания. Това беше разгледано бегло порано, но остава въпросът защо точно сега има толкова висока активност не само от тяхна страна, но и от други светли извънземни раси. Арктурианци, андромедианци, сирианци и прочие. При това с елемент на спешност. Какво се случва? Наистина, защо точно сега получаваме толкова много послания от плеядянците? В последните месеци те са почти ежедневни. Какво ни казват в тях? Повечето от посланията са на английски, но въпреки че ни казват много неща, нашите светли учители от Плеядити наблягат на няколко факта. Че ни наближава космическа вълна. Енергия, която може много да повиши честотите, вибрациите на всеки човек и на цялата Земя. И това е един невероятен шанс за всички, от който е добре да се възползваме. Че точно сега се отварят различни портали за преминаване към по-високи честоти. Измерения. Порталът 10-10. 10 октомври вече е отворен. Предстоят порталите 11-11, 11 ноември и 12-12, 12 декември. Плеядянците ни казват и как може да се възползваме от това. На първо място, човек трябва да бъде позитивен, усмихнат и добронамерен. А на второ, да си представя положително бъдещето, което желая за себе си, като не забравя и Земята. Положителните мисли за една процъфтяваща и мирна планета могат да изиграят голяма роля. Нашите светли учители подчертават, че е особено важно всеки човек да поиска да повиши своята честота, да поиска да еволюира. Тоест от нас се изисква да проявим своето желание за това, да го изявим, мислено или на глас. И че времето за това е точно сега. Дори се споменава като начало на последната фаза на процеса 8 октомври 2024 година. Нашите светли учители от Плеядити ни предупреждават, че духовната еволюция на всеки човек е в критична фаза. Това се отнася и за цялата Земя. Само от нас сега зависи да се възползваме от този невероятен шанс. Нещо повече, твърди се, че всички, които сме сега на планетата, сме подготвени за него още преди да се родим. Какво означава това? Че Земята е в процес на трансформация и нейната честота се повишава. Това е естествен процес на еволюция на всяко небесно тяло, но в сравнение с преди 2 десетилетия, земната честота се е увеличила. Поради това имаме чувството, че времето тече по-бързо и за кратко време се случват повече събития. В тези условия всеки може да развие съзнанието си с ускорени темпове, т.е. да повиши вибрациите си. Това означава да засили своята духовна еволюция. Не бива обаче да забравяме и за несветлите сили. Повишените вибрации са непоносими за тях и за това те се стараят да забавят този процес по всякакъв начин. Подклаждайки страх, омраза и противоборство и налагайки контрол.
Те пречат на естественото желание за любов и разбирателство между хората. Затова, за да не се поддаваме на тези въздействия и да повишим нашите вибрации, всеки един от нас трябва да изгони негативните чувства и мисли от себе си и да се фокусира върху позитивното. Да се опита да излекува неправилните си модели и кърмата си. И това наистина е важно, защото желанието за разгръщане на съзнанието и повишаване на вибрациите може да афектира цялата Земя. Когато повечето хора повишат своята осъзнатост и енергия и стигнат до една критична стойност, това може да има положителен и силен ефект върху цялата планета. Така всички ние и цялата планета може да усетим универсалната енергия. Тази на любовта, която претворява светове. Тогава ще можем и да създадем нашия свят в посветли и щастливи тонове. В последните си послания Висшият съвет на плеядианците дава конкретни указания как да инициираме и подкрепим този процес на въздигане и инициация. Интересното е, че според тях тази промяна е неотменима. Всички ние ще я усетим, макар и по различен начин. Необходимо е все пак да се постараем да надмогнем нашето его и ограничаващите ни мисловни модели и щъмпи. Да се опитаме да се почувстваме свързани с цялото великолепие на Вселената. И да се доверим на плана на светлите сили. Другата важна информация от последните послания на Висшия съвет на плеядианците е, че космическата енергия, която достига цялата Земя, събужда заключени и спящи досега участъци от нашата ДНК. Това ще ни помогне да разгърнем своя потенциал. И да преминем в по-високо измерение заедно с Земята. И времето за всичко това е сега. И трябва да действаме бързо. Наистина звучи много фантастично, но от друга страна, защо ни се изпращат толкова много послания? И то от различни светли цивилизации и организации. Галактическата федерация на светлината, арктурианците, командата на Аштар. Не само от плеядианците. Защо биха си правили труда? През годините са доказали, че са доброжелатели на човечеството. Може би все пак трябва да се замислим и да приемем сериозно тяхната информация. А ако наистина е така? Естествено, едва ли промяната ще стане за един миг. По-скоро това е процес, който може да бъде иницииран лесно сега. Сега, когато по цялата Земя започват да се случват недобри неща. Войни, урагани, наводнения и прочие. И тук ни се казва нещо важно. Не може да се издигнем като с асансьор до по-високо ниво. Духовната еволюция става стъпало по стъпало. Това наистина е процес, за който условията са изключително благоприятни сега. Затова е критично важно да сме постоянни и да упорстваме в нашето желание за духовно въздигане и инициация. Всичко това звучи добре и доста абстрактно, но посланията стават все поспешни. Преди 3 дни ни беше съобщено от официалния представител на Галактическата федерация на светлината Аурора Рей, че плеядиански флот е тук, за да окаже подкрепа в процеса на инициация. В това съобщение отново ни се изтъква, че реалността е много по-богата от това, което виждаме. Така е и с нашата история.
Големи периоди и части от нея са били изтривани или скривани нарочно, докато поръснем духовно. Сега Земята е на критичен кръстопът. За нея предстои или въздигане до по-високо измерение, или задържане и пропадане до пълно унищожение. Нашето нихилистично поведение и оръжията, които създаваме, са причина за това. Когато огромният и блестящ кораб, майка на плеядянците, се приземи, това ще инициира среща както на официално, така и на лично ниво с нашите светли учители. Енергията, която ще се излъчва от кораба, ще помогне за бързото преминаване на нашата ДНК от въглеродна на кристална основа. И ще ни позволи да посрещнем новите възможности, които се откриват пред нас. Но и ние трябва да свършим нашата част от работата. В последните си послания от преди ден, плеядянците ни информират, че около Земята се изгражда светлинна мрежа, която да помогне за въздигането и в по-високо измерение. Всеки един от нас може и е призован да помогне в тази светлинна работа, като малък фар, който да освети тъмното небе. Светлинните кодове, които ще бъдат изпратени към нас, ще ни дадат възможност да послужим като котви на светлината и любовта в Земята и ще помогнат на процеса на нашето общо въздигане. От нас се иска само да бъдем любящи, подкрепящи един друг и да си представяме светлото бъдеще, което бихме желали за себе си и цялата Земя. И да помним, че не сме сами. Имаме цялата подкрепа и любов от светлите ни учители и закрилници от Галактическата федерация на светлината. Посланията, които идват, са от арктурианците, андромедианците, сирианците и други светли раси. Всичките, членове на Галактическата федерация на светлината, ни предупреждават за предстоящата голяма промяна с Земята, както и с нас, и ни призовават да вземем активно участие в нея. Звучи много фантастично. Но наистина ли няма да обърнем внимание на тези послания? Наистина ли няма да поискаме промяна за нас? За цялата Земя? Ще си останем ли доволни в сегашното си битие и ще пропуснем ли шанса си за бързо израстване? Едва ли? Все пак обаче това е избор, който всеки трябва да направи сам. И времето за него е именно сега. И изглежда е спешно. Защото промяната чука на вратата. Нека си пожелаем тя да е положителна за всички нас и за нашата майка Земята. И да направим необходимото това да е така. Благодаря ви, че изгледахте този епизод и се присъединихте към канала.